А в отговор на думите на Пеевски, съпредседателят на ППДБ Кирил Петков заяви, че именно това, кой ще бъде служебен вътрешен министър, е първият тест за неутралността на новия служебен премиер. Ако на поста останат Калин Стоянов, заместник вътрешния министър Стоян Темелакиев или директорът на главна дирекция Национална полиция Атанас Илков, това би означавало, че Пеевски диктува на Горица Кожарева състава на служебното правителство. Това, което за мен е много важно, дали госпожа Кожарева ще работи за честни избори и за България, или ще изпълнява нечии поръчки. Има един много ясен тест. Кой ще бъде МВР министъра? Ако господин Калин Стоянов остане, или Атанас Илков, или господин Темелакиев, тези три лица, останат като МВР министри, за мен ще означава, че Делян Пеевски назначава министрите в този кабинет. Ако е някой друг извън тези три имена, тогава има шанс.